Маручо, Драго и аз бяхме на мисия да спасим Нова Вестроя. Обединихме силите си с съпротивата на Бакуган бойците Мира, Ейс и Барон, за да преборим Вексусите и да освободим Бакуганите. Но първо с Драго трябваше да се докажем пред най-добрия боец на съпротивата – Ейс. Сега остава да разбием 3 пространствени контролера, за да спасим Бакуганите. Едва ли ще е трудно. Следваща спирка – град Алфа, Нова Вестроя. Какво ще сториш ти? На теб са всички беди. Обрян си до стена, напрегни рамена. Нощта е в теб сега. Последната борба през битката, вземай целта. Нищо забравиш, братя, печелиш, да, ти си Бакуган. Дарба карта заложена. Дарба, включи! Горящ дракон! Не толкова бързо, учителю! Ха! Дарба карта заложена. Дарба, включи! Лъчев щит! Покажи на какво си способен! Достатъчно! Защо сте толкова вманиачени на тема тренировки? Те двамата са вманиачени по всичко. И защо не? Обичам да играя Бакуган. Какво ще кажеш, Драго? Това е абсолютно вярно! Беше страхотно, учителю Дан, но се оплаших, когато извади горящ дракон. И ти направи добри ходове. Държа ме на ногти през цялото време. Нали аз съм следващата на опашката за малка тренировка? Хей, идеята звучи добре. За мен ще бъде чест! Здравейте! За какво говорите така разгорещено? Трябва всички да сме във върховна форма. Това не означава само тренировки, а също така и много... Преяс, толкова ми липсваш. Не се тревожи, Преяс. Аз ще те освободя. Само трябва да намеря Бакуган, който да се бие редом с мен. Но къде? Бакуган, бойци в действие! Мисията на Маручо! Вие сте безполезни Бакугани. Молете се колкото искате, няма никакъв смисъл. Не желая да ви задържа. Сега се махайте. След като най-накрая се отървах от буклука, мисля, че съм в настроение за един малък лов на Бакугани. Не стойте така. Подгответе заминаването ми. По-бързо. После го върна обратно. Моля ви, простете ми, но не мога да стоя с кръстени ръце и да гледам как се борите, за да спасите Нова Вестроя. Не издържам да бъда единственият, с който не помага. Някъде там има Бакуган, който ще стане мой нов партньор. И аз съм решен да го намеря. Толкова съм гладен, трябваше да си взема обяд. Преяс, това ти ли си? Винаги ще съм до теб, Маручо! Затова дръж се, дръж се, дръж се! Липсваш ми, Преяс. Добре, обещавам да намеря нов Бакуган партньор, за да спася теб и останалите. Ние ще чакаме! Какво е това? Сигурно някъде наблизо има нещо за ядене. Но къде? Това място ужасно ме плаши. Сякаш някой ме наблюдава. Бакуган! Някой да ми помогне! Има ли кой да ми помогне? Вися на дърва! Виж ти, какво имаме тук. Прилича ми на заек. Помощ!
това е просто дете. Защо ли се скита така самичко из гората на Елфин? Ей, здравейте! Аз съм Маручо и търся нещо за ядене. Маручо, ама че странно име. Не е толкова хубаво, колкото Елфин. О, Елфин? Права си, името ти е по-хубаво от Маручо. Ласкател. Чакай, къде съм чувала името ти преди? Маручо? О, сетих се. Случайно да си имал Бакуган на име Преяс? О, познаваш Преяс? Откъде? Явно не съм те чул добре. Трябва да отидем и да потърсим Маручо. В момента нямаме никакво време да търсим дезертьор. Той е вече минало. Дезертьор? Ще ми платиш за това. Ей, спокойно! По-полека, Дан. Маручо не е дезертьор. Виж, взел е гонтит. Това означава, че смята да се върне. Ще видим това. Ейс! Дан, всички разбираме как се чувстваш. Но точно сега имаме по-належаща работа от това да търсим Маручо. Нека се съсредоточим върху унищожаването на контролерите в град Алфа. Не подценявайте Маручо! Ще се върне при нас с нов Аквус Бакуган. Благодаря за вкусния обяд, но ще ми кажеш ли откъде познаваш Преяс? Преди да го отведат в сталите, той ми разказа всичко за земята и Бакуган бойците. Той беше моят Бакуган и най-добрият ми приятел. О, този Преяс е истински чаровник. Беше любов от пръв поглед. Казвам се Преяс и ще ви направя купола! О, беше толкова красив. Изглежда Преяс е бил популярен. Всички много се натъжиха, когато го заловиха. Така Уанту станаха уязвими за нападателите. Наложи се да поема защитата им. Уанту ли? О, да! Това са малките горски бакугани. Искаше ми се Преяс да беше тук. Сетих се! Елфин, моля те, направи ми една услуга. Услуга ли? Каква точно? Трябва да сразя вексусите и да спася нова Вестроя. Ще бъдеш ли новият ми партньор? Какво? Хайде, ще сме страшни заедно, не мислиш ли? Ами, честно казано, не си представях точно това. Нека да спасим Преяс. Не мисля така. Моля? Не съм си представила партньора си точно като теб, Маручо. Ей, казвам се Маручо. И ще ви направя купона. Подобни дрехи не са в стила ми, Елфин. Търся Бакуган боец, който изглежда страхотно и знае как да развесели Бакугана си. Весели? Но Преяс щеше да иска точно това. О, ти откъде знаеш? С Преяс бяхме не само партньори, но и невероятни приятели. Той разчита на мен да спася всички Бакугани. Щом поставяш въпроса така. Добре. Ако минеш изпитанията, ще си помисля за временно партньорство. Изпитания? О, не са нищо особено. Първият тест е да спреш плаващите отломки преди да паднат в реката. О, добре. Опа! Този не се справи добре. Следващият изпит е само за скорост. Избягай от тези цветя. Цветя? И с този не се справи добре. Наистина много се постара Маручо, но това не беше достатъчно. Затова защо просто не се откажеш? Немчешки сълзи, ще вървя. Не, никога няма да се откажа. Аз съм Бакуган боец и смятам да спася Преяс. Сериозно ли? Заплаха! Надявам се тук да има няколко мощни Бакугана. Спри! Спри веднага! Върни ми тези Бакугани! Виж ти, какво имаме тук? Човек и малък Бакуган с голяма уста. Все е по-добре от тези дребосъци. Остави ги намира вещица така. Това не са бойни Бакугани. Права си. Те са слаби и безполезни. Ти видя ли това? О, няма да и се размине. Приказки и никакви действия. Действия ли искаш? Имаш ги. Ще си ги получиш. И да не би да се съгласи да станем партньори, Елфин. Ами нещо такова. Само този път.
за да дадем един хубав урок на госпожица на Халство. Бакуган битката с нас ще изтрие тази самодоволна усмивка от лицето й. Добър си, нали? Разбира се! Да, хайде! Ей, Маручо, не искаш ли да погледнеш данните на партньора си? Прав си, съжалявам. Сканирай Бако данните. Това ли са твоите способности, Елфин? Ти си невероятна! О, не съм чак толкова велика. Интересно. Трябва само да взема Бакугана и да науча повече. Готови! Много ще съжаляваш. Гонтлит активиран. Добре, Гонтлит, удар на мощ! И глава карта, заложи! Бакуган топче, ха! Бакуган стани! Аквосабит Омега! Не се притеснявай, Бакуганче! Ще те победя бързо и безболезнено! О, моля те. Готов ли си за екшен, Маручо? Да! Разбира се, че съм готов, Елфин! Ха! Бакуган топче! Бакуган стани! Слънце, вятър и дъжд! Обедини! Аквос Елфин да се появи сега, Маручо! Още имате време да избягате! Това е върхът, Елфин! Ти си фантастична! Благодаря, малко сладурче. Да видим колко си силна. В един двубой. Дарба карта заложена. Дарба, включи! Пресъхни! Това е просто лека мъгла. А тя не може да навреди на Бакуган от елемента Аквос. Явно не си много умна. Внимавай, това не е само мъгла! Водата изчезна. С картата пресъхни не можеш да използваш Аквос дарбите си, но Абис Омега все още може да си служи със своите. Изглежда надеждите ви за победа пресъхнаха, Бакуганче. Ау! Я внимавай къде вървиш. По-полека! Елфин! Пази се! Това вече ми дойде до гуша. Смяна на елемента. Вентус, слънце, вятър и дъжд. Обедини! Вентус Елфин да се появи сега! Добър опит! Явай, че се превърна във Вентус. Дарбата пресуши на Абис Омега е безполезна. Ти си Бакуган, който си сменя елемента. Обичам промените. Хайде! Дарба включи крила, живак! На крилете на вятъра се нося!